Само да шифнеме in right gear. Тук драйв тренера да се сниме. Драйв тренер. Да има кадри на драйв тренер. И гумата да се види. Паради го теля елата зама спирачка Йок. Готови ли сме? Ще карам отпред, ще се бутнем. Йок. Але, ще да сечем. Майка ти дево, срам деба! И тук влизаме в секция с остри завой, много дървета. Накланяме се, заедно не занася. Заобикаляме от тук. Въртиме, карт педалинг. Разминаваме се. О боже, ще умра. О боже! Леко върху. Педалираме. Тук лек скок на пътеката. Продължаваме да въртим. Много камъни тук. Лек скок. Така. Всеки от камъни. Набираме. Още един скок. Опа! За наша линия гори. Леко долу. Набираме колко се може. Всеки с голяма скорост. Продължаваме. Колко тя. Двата долу. Трябва да държи на линии. Хард брейкинг тук. Едва му държа да си педа в ръцете си. Опа! Използваме естествени спирачки. Влизаме. Грешна линия. Камерата тук ли? Ако не бях паднал, щях да умра. Нека проверим състоянието на велосипеда. За сега всичко е нормално. Спирачките работят. Радика, тук ли е камерата? Снима ли? Добре. Паднах ли клас? Така. Продължаваме нашето спускане. Моля, Ради, премени пред мен. И аз паднах. Така. Давай, Ради, не слушай хорското мнение. Набери скорост. Леко забиваме в опасна зона. Минаваме областта част от завоя и го изпреварваме в последния момент. Набираме и тук за малко да се разкъсвирам. Това беше от моя урок по даунхил. След това не си чувствам ръката и рамото ме моли.